детайли да ви говоря, защото така като гледам повечето от вас наясно за какво става въпрос. Въпросът е сега малко повече в детайли да влезете по оперативните програми. Знам, че така тази информация, която ще получите днес, няма в пълния обем да ви свърши цяло работа. Все пак важно е да има разбиране, да се разбере механизмата на тези програми, защото и сега вече 2 години и половина след членството на България в Европейския съюз, твърде малко се знае за това как всъщност идват европейските пари в България и как могат да бъдат използвани. И един от големите проблеми всъщност на нашето членство е не само това, че поради едни или други причини периодично ни спират средствата и искат от нас по-добри системи за контрол, за управление на европейските фондове. Основната, според мен, причина, основният ни проблем е това, че все още не можем да направим така, че тези средства реално да бъдат усетени от гражданите. И в известен смисъл тези свръхочаквания, които имаше към Европейския съюз, в една част от хората не се реализират и това води до разочарование и от Европейския съюз, и разбира се от партията, която е водеща в управлението. Затова ще бъде едно от предизвикателствата на предстоящата кампания, и европейската, и националната. Иначе, що се отнася до това, което ние се опитваме да направим чрез Европейската информационна мрежа, ако позволиш и до все пак 2 изречения какво е тя, защото някои от вас знаят, други не. Това е един проект на делегацията на българските социалисти, който така да се каже, да не му се каже за това. Обаче го няма микрофон, не може да го изключи. Той е разделен, така да се каже, има два стълба в този проект. Един е нашето желание, нашата дейност, това, което правим да стига до гражданите. От друга страна информационната част, която е по реалните въпроси, свързани с Европейския съюз и европейските фондове, възможностите за финансиране на проекти, които не са само